И какво става, хора? Аз съм Денката и добре дошли в моят канал. Днес ще играем Brawl Stars и ще се опитаме да направим стил на 900 купи, защото съм изгубил супер много с него. Така, нека да започваме. А вие през това време може да се абонирате за канала и ако направи 10 лайка, ще направим второ видео как вдигаме стил на 30 ранг. Ела тук, Едгар. Ела. Забравих. Грешен гаджет съм сложил. Това е лошо. Не го да върнат мапа с мутациите, за да мога наистина да направя. Ще на 1000 купи. Това е важно. Това не е много. Ескейпнахме по някакъв начин. Ужас. Таймс. Бъде хубаво, ако мога да го убия. Много имам дъжд. Мисля... Иска да тимва. Ще бъде една от... Така. Нека са тими. Прямо. Ей, къде е бягала? Вижте им геймплея буквално. Нищо друго не прави. Ох. Да, нет, горовци там. Направо. Може би малко да понацепим аури. Шоудауна само да имаш късмет. Тут не мога да покажеш скил с това тимбър. Гледай го като е. Аз съм спокоен. Не. Искам да хитна, да се заредя супер. Adiós, amigos! Добре, имаме супер. Това е добра новина. И сега ще трябва да седим в храстите. Защото нямаме друг избор. То... Няма... Всеки седи в храсти или се е тимнал. Трябва да докараме до 4-то място, за да... Нали, да печелим купи, не само да свалят. Я виж то. Тихо. Трябва да не наразбере. Като дойде, ще го убием. Как ще ме даш? Добре, дори използва втори гаджет. Мисля, че няма втори. Но не бих искал... О, тук нищо не мога да направя. Не, братчето! Няма да играя
с този стил. Feel the flow. Ще Somebody играем has аз to като do тях. this. Това е невъзможно. Седат тия. Бият другите. Няма как да стане. I could do this if I wanted to. Мултис. Търсърч. По-добре не. Да не го рискуваме. Ела тук. Вижте го бе, каква е мишка! Скочи, скочи. Добре, с това Едгар ще се тимним. Край ще го убия. То това е геймплея просто. Big yikes. This is so unfair. То Леон няма какво да ни направи, нали? Ама той Едгар може да скочи и да напредаде. По-добре не. Само се притеснявам тая Пайпър, където беше. О, нещо залагва. Какво следи? Don't touch the car. You are Nice. so awesome. Си бе! Трябваше още в началото да го убия. Back on the grind. Няма да човече, няма. Провалиха шоудауна, провалиха всичко, всичко провалиха. Постоянно се тингат, друго не знаят. Това е You can't make me. ясно просто. Само се въртат тук, като някакви пумпали, друго не знаят човече. То Брокът няма какво да направи. Така че... Get away from me. Добре, котката ми скочи. Това е добра новина. Тук съм... Може би. Добре. Дай се тимним. Оу, ти беше жестоко изигран. Ела, ела. Не знам точно кой. Добре, Мортис. I am a creature of the night. Малко ще пуснем и... Нокаут или... I'm lagging. Или броубол. Добре. О, не. О, не, This is so lame. Няма как да стане. С Пайпър като на кой да игра. Те се щупиха играта. По-добре да не ги бяха добавили. Те щупиха играта и сега... Ей, как не беше оцелен? Игра с грешния. Аре да. Браво бе. Браво бе. Ясно, то няма никой.
Не. Пак. Добре, защо има двама ангели? То Рико сам не знае да стреля по стените, брат. Нищо друго не знае. Вижте се, бе! Нищо не направи. Добре, дай да ви пуснем един път. Си знаете. Оу, яйце. Да, човек. Трябва да ще кикнем абсолютно всички да се отправят. Как ще играеш без... О, нето, има мутацията за това. Тактиката е на такива мапове, стреляш и се отдръпваш. На този Рико ще ме убие. Пак да се добавя дължетка. Оп, един по-цели. Добре, найс. Не. Спри. Това щупва играта. Нашия Рик. I'm sugar and spice. О, найс. Браво. Майко, то нашия Рико ги съсипа. Леле. I'm sugar and spice. Се пада. Come get it. Така. Добре, идваме ето тук. Добре, браво, Bless your бе! heart. Your manners. Този гаджет всъщност е по-добре, защото тази колета, ако ми се метне, ще мога случайно да го блъскам. О, добре. Майко, как го You're предам? Добре, не вече няма стени. Браво! Не такива адекватни съотборници да ми се падат. Не някакви, които не знаят какво правят. Трябва да вдигнем перката на 28 ранг. Искал. Добре бе. Айде, втори мастер е ранг. Или каквото си е там. Между другото, тези еписколенска на мен, откакто се отказали, не ми е дало и едно легендари яйце. Пък и митик всъщност не ми е дало, да се замисля. Просто с скам. Нямате излишни джемове. Не ви препоръчвам да си купувате. Не. Вижте го този как спами, бе. Бях сложил другия гаджет. Аре да, Мишко! Добре, един път го оцелих. На Анджел мутацията е
Ужасно. Сега зоната ще ме притисне. Ами какво да направя, човече, това е? Няма какво. Нашите са неадекватни. Какво са пляска за главата? Ще се слаби сега. Гледай каква лудница. Това ще му... Не! Не! Нашия миш няма направи. Не, човече. Няма и хипърча. Не, има. Rare Star Drop. Кой да сложа? Няма герой. You can't save everyone! Някакъв маба за бъс. Този не е лош. Този става. Айде ще пуснем един ход зон. Yeah! Стотинки. Няма да взема. Еми. Ще го играем Леона. И не искам да го направим 25 ранг, ама... Трябва да мачкам. Такива пауърпойнтове. Имам там 4005. Ама стотинки. Дай, то оцеля! Не. Не може да е така, отчупи цялата игра. Ама бе, братчето! Нашите идеи са... Let's go! Не знам къде се намират. Аре се умрете. Задният. Знаете. Балоци! Сам трябва ги допускам. То няма как да стане там. Виж, тя чупи играта. Тя не чупи. Time to reboot. What's this? Махай са. Няма бе, братчето, бе. Time to brawl! Дай пуснем един брълбо. You remember this melody All my forever. melody Бъркам. minions. Не може. Да, тия мутации щупиха Brawl Stars. Това не е нормално. Mic check. Hana, do, sit. Hey, drama alert! You remember this melody forever. Тупката. Правим така. Remember my name. You say Какво ме подаваш? Какво ме подаваш, като виждаш? Big shout out to all my Sanyan. melody minions. Moya, Браво, бе. Ей, harmony brings melody. нищо не направиш. Mic check. Hana, do, sit. Кои
искате туториал за този пин, Concert. и сега ще ви покажа за кои още игри. So many songs to sing, so much joy to bring. Пинове, нали този пин, този пин, мисля, и са това. Да, това са. Много искам да бъде ранг герой. Просто Gonna rise to the top, watch my enemies drop. бъде една от мечтите. 30 да 뭐야? Нашите не знаят какво правят. Gonna rise to the top, watch my enemies drop. Давай! Idle mode on. Не, пак ням. Супер. Ага, кой са? Brings melody. Здраво така ще да няма да изкара. О, бъс. God is mine. Да се успеха. Idle mode. Нямаме! Mic check. Да вземем 150 точки. Няма с кой да играя буквално. Айде, като за последно ще сложа Спайк. You got juiced! Чайте да сменим снимката, че... Айде тая. Защото онази не е подходяща. Супер, не са и много добри. Така. Това. Добре. Трябва да спра да автоинвам. Добре, че това не знам как да игра. Може би за пръв път така, пускаме гаджето, който абсолютно нищо не прави. Те буквално да. Изберем още няколко игри. И почваме да изпълняваме квестове за другото видео. Защото трябва да се отплесваме. Каналаме предно видео. 2 месеца или един почивка. Аз се взема спокойно тази кутийка. Този гром ще ме убие. О, не, убие тази, бе! Това трябва да спама точка. Махай се. Не! Няма.
Трябва по-сериозно да игра. Аз се стегна, колкото да не се излагам. Така. Не, добре. Колко е много добър, между другото. Нищо да го цъкам, но ще е болно. Този в момента, който не. Трето място. Взимам, прибираме си тези 6 купи. И нека да... You see how it's done. Така, тази мога да снява. Не. Да, ама неговия спайк. Пауърче. И с този аутоин. Найс. Тук да се шмугна. Добре, бе. Найс. Не, бегай. Ами, къде съм? Активно с този. Евентуално докопам второ място. Значи тези... Кавим. Добре. Няма нищо, оцеляхме поне. Това ще е от днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, пръснете по един лайк. И както казах в началото на клипа, ако съберем 10 лайка, ще кача още едно видео по-скоро. И ако искате, може да влезете в нашия клуб Bulgarian King. Направил съм го за сега 4000, сега ще го увелича на 5. И това сме. Така че влизайте, ако искате. И да, това беше от мен. И до следващото видео. И довиждане.